Добър вечер, скъпи зрители! Добре дошли отново при нас в студиото ни. Темата ни днес е прокудата на Никола Тесла от историческите книги. Доктор Никола Тесла, роден на 10 юли 1856 година, е принадлежал някога към най-известните личности на тази планета. Някои от неговите открития са електромагнитната индукция, променливият ток и електромагнитните вълни, както и безичната технология. По очевидски показания, най-важното му откритие обаче е бил генератор за свободна енергия, който е можел да произвежда енергия, независима от формалните източници на енергия. В днешно време Тесла е изчезнал от нашите научни и учебни книги. Скъпи зрители, в момента сигурно се надига в съзнанието ви въпроса: с какво е съгрешил Тесла, че му е отредена такава съдба? Тесла и неговата визия за енергийна революция и огромното му желание да направи енергийното захранване безлично и безплатно достъпно за всеки клиент. По същото време обаче са се намирали енергийните монополисти. Малко преди възможността да заплуват в пари от инвеститори инвестираните купища в медийните мини, те са знаели и желали един ден светът да бъде покрит с медни кабели. Спонсор на Тесла е бил големият банкер Джей Пиамонт Морган, който също е инвестирал огромни суми в мините. В момента, в който Морган разбира за иновативните планове на Тесла, му отказва всякаква финансова подкрепа и го оставя на произвола на съдбата. Непосредствено, след смъртта на Тесла, биват изгорени лабораториите му. По-голямата част от неговите открития биват иззети, а той самият потъва в забрава. На студентите в днешно време бива предавано впечатлението, че Тесла е открил намотката на Тесла и че една мярка е кръстена на неговото име. И това е всичко. В широката аудитория името Тесла дори не е познато. Остава открит въпроса дали покраждането на Тесла от всевъзможни исторически книги не е подготвено от същите тези финансови могули, които са се чувствали застрашени от неговите открития. Между другото, има и наши учени, които са се изследвали в същата насока, но са намерили трагичен край при случайни инциденти. Това е от нас.